От позите ще кажеш ли коя ти е любима? Стига, бе, Цецо, бе! Извинявай. Светан обича да се обажда и така ме шокирва понякога. Ще ми кажеш ли коя ти е от позите? Аз, уважаеми зрители, цитирам текста. Това не са въпроси, които аз съм си измислил. Аз никога не мога да задам такива въпроси. Едно блиц бързо интервю. Коя от позите ти е любима? Нямам... Не, тази, която не се губят сантиметри. Която не се губи какво? Сантиметри. Браво! Браво, Ева! Червена точка! На кино, в асансьор или на задната седалка? Важно е да е спонтанно. Спонтанно. Сега да те попитам с или без бельоси? Днеска съм с. Днеска с. Под тясната ти блузка силикон ли има мила? Напоследък отговарям, сама съм си го платила. Работещо момиче. Стигат се обажда, бе. А как е в телефона ти, как е телефона ти, ако не е нахално? 0-3 осмици. Нататък. Добре. 6-5-2. Някога била ли си с дама в леглото? Няма лошо. Да. Има ли значение размера за жените? Последния въпрос, който задавам от песента. А ти да нямаш притеснение, че за това ме питаш. Аз го казвам. Аз те питам, защото в песента така пише. Иначе аз... Точно и такъв е отговорът. Такъв е отговор и в песента. Да. Добре, кога пуснахте тая песен? Той стече от малко Началото на месеца. Началото на месеца. преждевременно. И как върви? Според мен много добре. Не знам към за Слушай си. Харесвате хората. Йордане, на къде върви поп-фолка, бе, приятелю? Където и политиката. Тоест? На никъде.